Много е странно. Това си как си? Това, което обсесията продължава да рисува. Има още едно идея по иконопис, което ще видите след малко. По стените виждате тези две икони, които общо с тях започва студенти, не само с тях, разбира се. Това, което виждате тук като Възкресение Христово, е от една лекция на професор Кордис, който беше тук миналата година и той рисуваше на стената и говореше през цялото време. Онези от вас, които са горе-долу на моя възраст и си спомнят едно време Века Ножица, Бати Климент, дето рисуваше и разказваше, той по същия начин действа, рисува и показва. И следващото нещо, което нарисува и остана в нашото ателие, един Свети Антоний Велики. И студентите сега си ги пазят. Тоест нещо трябва да...